След 7 години анонимност, Цветан Чарлов, затворникът избягал от ИСУЛ, продължава своят разказ. След няколко присъди в България, Чарлов стига до Италия. Веднага там в едно кафе си вземе ни цигари и се избутахме с един такъв, като мене. Е, вие сте албанци, викаме. Какви албанци, викаме? Ние сме така и така. Говори си малко и той нещо руски, български. Викаме, българи сме така и така. Не имаме работа, не имаме едикост. И вика, чакай, сега ще дойдат ни мои приятели. Тук си измислиме нещо. Дойдоха албанците и си говорят са. Кой да ги разбере? Техния език е малко по... И сме се подправили така на стената. Те па дойдоха и карабинерите. Какво правите тук? И ми викам, говорим си. И ми вика, говорете си малко по-натам. Точно пред банката говорите. Албанците се оказват най-големият бонус на Цветан Чарлов в Италия. Той започва работа в строителството. Бившият затворник започва да изкарва добри пари, купува си кола. Запознава се и с други българи. По ирония на съдбата, именно познанството му с наши сънародници става причина отново да попадне в затвора. Този път обаче в Италия. Казахме още в началото, че и в Италия имаш опит с бягството. Имам, да. И то по-добър опит, отколкото в България. Ти си един като българския Монте Крист. Ама как се стига изобщо да влезеш в затвора тук в Италия? И ми стига се пак благодарение на нашинци, българи. Аз толкова години тук по Италия специално, проблеми с други с италианци, с албанци, с румънци, с африканци нямам. Само с нашинци. На който българин да помогна, така се извъртат нещата, че не трябва да ме нагласи нещо или да знам. И случая с нашеница последния, който взех 4 години затвор заради един SMS. Заплашителен SMS. Защото му бех написал на SMS. Или вземи да ми върнеш парите, защото ще дойда до Бергамо и ще отреза главата. Колко пари му беше дал? 8000 евро. За да... И купихме заедно една кола, който той се прибра до България, регистрира с български номер, я прибра тук и уговорката беше да я ползваме двамата колата. С два ключа беше колата. Аз взех колата да отида да си свърша неща за една седмица. На третия ден той се обажда и казва, трябва да ми върнеш колата. И аз казвам, гледай сега, аз ти казах, че за една седмица си свърша работа и ще я върна колата. А щом толкова искаш колата, вземи да ми върнеш парите и си вземи колата. Не, тая кола не ми трябва. И се разбрахме да дойде той да си вземе колата от Рома, защото аз чаках, имах си проблеми там да си правя забите да си правя, да заболека. И се разбрахме там на едно място да дойде да си вземе колата, да ми върне парите, само че той дойде с две коли с карабинери. Ферма! Ферма, карабинери! И спеха хората при мене, той даже не дойде с тях. Те дойдоха само тех. И след това пуснал жалба, Денуча се казва, че аз съм откраднал колата и че го изнудвам. За да му върна, да ми плати, за да му върна колата. И те така се извъртеха нещата за изнудване. И благодарение на тоя SMS и на изнудването ми даваха 4 години затвор. Значи от този затвор тук отивам в Сърдения. В така наречената агроколония затворниците получават сериозни заплати, докато е в Италия обаче му се ражда дете. Викам, 4 години много са да майката и половина да се лежи. От тук, от там поразпитах аз как стоят нещата с тиян да може да се избяга. Връзка с местни сарди. Какво си работил там в Сърдени? Броях крави. В смисъл? Смисъл, имаше крави, свине, кокошки, овце и моята работа беше. Сутрин се качвах на една вишка малко по-висока такава и броях арабина колко крави изкарва. А това и той е затворник? И той е, всичко е затворници. Затворници гледат животни и ти на една вишка броиш? Броим кой колко изкарва и кой колко връща. Тежка работа. Тежка работа. И за това за колко пари? 1 300 000. Което означава 1300... 1300 марки беше. Да. Лири тогава, 1300 марки. Съдбата се усмихва на Чарлов и в италианския затвор. Независимо, че е чужденец, той става лавкаджия зад решетките. Затворниците му дават списък със стоки и той заедно с полицаи ходи и им пазарува. Това е и щастливият миг за Чарлов.
В България телефони колкото щеш. Тук у италиански затвор, ако те пипнат с телефон, ти е спука на работата. Едно, че взимаш присъда задължително и ако живееш у Милано и си в милански затвор, ще изпратят до Сицилия. Само, че докато ние ходихме да пазаруваме за пандисчите у Сърдения, старшината си говори по телефона. И аз му казвам един ден, викам, бе, дай се обадя, аз си... Ти лути си, бе, взема да му уволнат. Викам, сте уволнат, ама... Са, хората искат цигари от 3 евро, това от 3 марки, ти ме караш да им купувам от 6 марки. Значи ти правиш далавера на твоя човек там в магазина. Или ми дай да се обада по телефона, или няма да пазарувам от тия. Да таковаме. И ми дава човек един път се обада. Втория, трети път му казвам, викам, не, лошо по един телефон, викам да вземеш за мен. Не също, не те притеснявам да ми... Да ми дадат извънка ми да таком. Има, ти лут ли си, това е лут, не лут, казвай се, какво правим, само двамата сме са, няма кой да ни види да те такова. Добре, мога да уредим, ама си ми дадеш една крава. Викам, само една крава ли, викам, аз... Това кой го казва? Старшината. Полицая, италиански полицай. Да. Викам, аз ти дам цялото стадо, бе, братче, как само една крава, ама как да ти го дам, викам, бе, как да... Там има вече, поне са много урви, такива идолищи, като си изтъркаля някоя крава надолу, вече няма спасение. Там слиза един с едно възе, режи главата и там ушите да се знае номерчето и кожата. Марката на марката и издаваме, че кравата е заминала на кучетата, там на дивите на... животни. Животни. И наприхме, сменихме главата и вече имам телефон. В затвора в Сърдиния присъдите си изтърпяват мафиоти от различни краища на Италия. Един пак мой набор наполитанец и си беше с него, така си имах приказка повече. Викам, абе, Еудженио, викам, дай нещо да измислим, бе, брат, това са 4 години и половина, кой си ги лежи тук, бе, дай да, викам, брат, аз излизам известно тук скоро, ще дойда от континента и ще взема. С едно бусче ще дойда, тук ще натоваря фери бот и... Неаполитанец. Неаполитанец. Обаче вика, нали, трябва някой от тук да те вземе, да те скрие някъде. Е, кой викам, бе, Женю, да... Имаше едно сардо там, младо момченце такова, Кристиано се казваше. Симпатично, добро момченце, такова отворено. И на него му давах телефончето, чат пат да се обади на гаджето. И викам, па се рискувам, ще го питам. А беха градски с шефа на малкия затвор. А викам, па ще го питам, па, да става какво ще. Викам, Кристиано, така и така, оставаха му 3 дена да си излезне отчето. И вика, гледай сега, ще излезне и ще видя какво мога да направиш, ти се обада по телефона и ще ти кажа. Викам, ясно. Щом така обеща, значи няма да ми се обади повече. Обаче па на излезна си отчето и на втория ден ми се обади. И казва, всичко е точно, само търсам место, къде да те скрия, като те вземе от затвора. Ама и той е част от... Там местната... Е, те са си местни там, са сарди. Там, нали, знаеш, едно от време от вечерията, най-големите от вечерния, къде са правени, сардите ги правят там и крият по... И ми се обажда на следващия ден и ми казва в 1 часа да си там на едикое съм място. Ние си бехме уредили едно място там до шосето, поне тихо и свободен през деня. Не, нали, в 1 часа, 1 часа излизаш, до 5 часа си... Да си готов, там ще дойде една червена кола, така, ще те вземат и те знаят нататък. Викам, окей. На други ден се сложих един черен чувал, изкарах си го там, лека спинист, такъв, с крихки, дрешки, обувки, цигарки. И точно в 1 часа хората дойдоха. Две млади момчета с колата. Оговорката беше, ако евентуално ни спрат полицаите, да кажат, че съм се качил на стоп. Иначе и те заминават. Викам, нямате проблеми сега. Тръгваме. През цялото време имало и друга кола пред нас, която, нали, да предупреждава евентуално, ако има нещо по-студи блоко или така нататък. Но всичко точно. Една хубава виличка. Откараха пак в гората, на 200 км от затвора обаче. Там изкарах близо 1 месец. Наполитанецът излезна и той, чухме се по телефона един път, след това вече не се чухме, той се скри. Докато сардите казва, гледай са, ние имахме уговорка да те вземе от там и да те доведеме до тук, а оня да те вземе от тук и да те води на там, по Италия.
Е, викам, да, ама ето той, викам, се скри. Затова викам, момчета, те ми носиха вестници с писания, викам, аз знам разписанието на фериботите. Алба Тракс, пристанището. Викам, има 12 часа, полунос, ферибот за Цивитавекия, Рома. И има там ферибота, викам, не ме интересува фери, вземете ми един билет и ме качете на ферибот, аз се оправям нататък. И момчетата вика, добре, ще ти вземе, взеха ми билет. Качикаме на ферибота, телефоните, държехме връзка през половин един час, как е, що е това, обяснявам, всичко е наред. Стигаме на 12 часа се пътува с ферибота, на Цивитавекия, както нали, пристанището, парахода вече всичко спира си там как си трябва и гледам пълно в полиция. Карабинери, финанса, полиция, викам ти, мене ме чакат са. Ходат такова. Са. Човек си мисли, че... И се обаждам и казвам, учета, бе, тук е пълно с полиция, бе, какво правим? Ай, ми викай, чакай да видим за какво става. Просто ти каза ми къде се скриеш, вика, на кораба и пак се върнеш обратно, вика, няма какво да доправим. Да само, че през това време падат задната врата, там, където излизат колите, камиони, нали, те се прехвърлят всичките там, а там, където излизат хората, няма си полиция и аз се слизам. И тук фактът, че е правил услуги на затворниците със своя телефон, помага на Чарлов. Помощта обаче идва не от българин, а от млад мъж от Чили. И му се обаждам от Арецо и му е, българо, дове се и коме се и... Викам, гледай се, от тебе искам само на Милано, на гарата да дойдеш да ме вземеш, викам, защото там, знаеш, винаги има полиция, да не стане някой. Как няма да дойде? Ако трябва ще дойде да те вземе от там. Викам, не, аз ще дойда до Милано, ти ме чакай на Милано на гарата. Да ме вземеш и аз ти кажа къде да ме откараш там. Да. Пристига на Милано, момчето ме чакаше и заминавам преди нашенец тук българин, на който също му бях правил услуги такива и му бях дал и някой лев на заем преди години и викам, сега той ще ми обадихме се преди това по телефона. Викам, приготви ми там нещата, за да мога нали, да се оправям на некъде. Само, че нашеница, като всички нашеници, казва, знам, че имам да ти давам, а сега няма начин, това, онова. И аз поседех няколко ден и пак се обадих на хони. Не смеем се обадим на то, но аз си мисля, че ще засича тя телефони, че я, нали, да... И се обадам на хонито и слизам до Милано. И отивам от тех. Се знах до центъра на Милано, видехме се с него, викаме, какво правиш, викаме, какво правим. Но обяснявам така. Вика, добре, колко пари ще трябва да се прибереш, бе. Да викаме едно, брат, да не кажа голема дума, едно 2-3 милиона. Трябва да ги имам, викам, аз имам много граници, викам, плюс това... 2-3 хиляди марки? Да. Или евро? Марки? Марки. И вика, за 2-3 милиона, вики, още висиш тука, вика да те фаната да се видиш приказка. И ме огледа, вика, кой номер обувки носиш, като гледам така, да вика, чакай тук. След половин час се връща с една торба. Си спомням едно връхно палто, такова зимно, костюм, панталон, сако, риза, вратовръзка, потник, гасти, чорапи и обувки. И една торбичка с чисто нов телефон. И 3 милиона. Сълзите ми потекват тогава. Защото това момче съм отдал три пъти се обади на жена си. Още на следващия ден Чарлов хваща влака и през Триест стига в Словения и Хърватска. През всичките тези преминаване по границата, ти с какви документи си? С никакви. Излязал си от Сърдиния? С никакви документи. Само този насенец, който трябваше да ми дава, имаше да ми връща парите, му взех паспорта за всеки случай. И той го беше, една страница имаше откъсната, защото имал черен печат на тая страница и е скъсал страницата, да не се вижда печата. Викам, дай ми готов паспорт, поне да мога да някой хотел, ако се наложи, да спа по хотелите. Приличахте ли си поне? Не. Въобще не се прича. Но Тимо Хърватско, хващам си автобус, Загреб, гледам картата на Хърватия, викам най-близкото селище, си спомням, беше Осиек, едно градченце на хърватско-сръбската граница. Викам, там ще отидем, ще намерим някои от тия тарикатите, където мога да ме вкара у Сърбия. Само че като излезнах такава по центъра, а тогава отивам в един хотел, викам, стаи, имаме стаи. И дам си документа.
Огнян, а да ще беше човека. Ама ти откъде влезна? Вика, сега ти аз съм на рецепцията, почна ме пита откъде съм дошъл. Викам, аз идвам да спим хотел, това на не. Викам, границата ме питаш. То изморен вече такъв. Исках да си почина, да си скъпа, да става какво сте вече. И си взех и паспорта. Мене. И как си върва? Така викам, единствения начин е нещо да се търси пасаван. Скъсах паспорта и го фърлих в един канал. Полицията, връщам се в хотел и казвам, извинявам, аз паспорта, всеки си го. И тая казвам, и то го няма тука. Викам, аз май го взех, викам, ама съм го загубил или нещо, не знам, викам, сега не мога да кажа, че ми открадна, защото па ще ги направя кръцират, виж там по таковата, викам, не, загубил съм го, викам, паспорта, бе. Сега какво да направим, аз викам, еми, че ходиш в полицията и отивам аз в полицията, ма тя ми дава една бележка, че съм аз, еди кой си, да. Съм спал там, нали, и аз отивам с тази бележка, казвам, момчета, извиняйте, ама нямам документ, паспорта, загубих го. И те ми дават една денуча, жалба се казва, че аз съм загубил паспорт и аз с тази денуча отивам в посолството в Загреб, се връщам. Българското посолство. Да си искам пасаван да се прибира в България. И ти кадава, нямам проблеми, нали, две снимки там, декларацията тук попълваш какво сто и аз сега попълвам на човека. Само че Огнян три имена. Огнян Атанасов, само че третото не си го спомня вече и аз. А те като написали жалбата, написали на местото на бастиното, като фамилно го написали. Разбираш? Обърнали го и аз по това начин попълвам и декларацията в посолството. И да, ми то връща се човек след малко, викам, добре, баща ти как се казва, бе? Викам, как? Атанас, бе? Абе, не Атанас. Викам, ай, вие послахте да ме майта, питали момчета сега, викам, майката. Пак се връща, казва и пак ме пита. Трети път се връща, за последен път те питам, вика, как се казва, как се казва. Викам, аз за последен път и казвам, как се казвам. Викам, и не ме такова е повече. Ми да, спасвам, дави, ако не. И той дойде човек се на папка, извади снимката на Огнян. Който няма нищо общо с мен. Нищо общо с мен. Той е един мургав, един такъв като мангал малко. И аз викам, къв е той, бе? Еми това си вика ти, бе. След очевидния гаф, Чарлов решава да си признае и казва истинските си имена. Дипломатът излезе от стаята. И след малко не вика, ще ти дам пасавана, няма проблем. Издирвано лице си вика, ама... Взими пасавана и се... Това обикновено колко пари струва? Не, това обикновено италианците го използват, не ми пука. И не ме интересува по-нататък, разбира се. Там от се вика, ще ни платиш поне се прави на тарикат, тогава да ни лъж. 70 марките струва тия разправи напред-назад. Викам, ето ви 100, викам и... И взем пасавана. И... Влакчето Белград. Белград, Димитровград. До границата. Прилежането по затворите направи с връзка с това Соня си. Много тарикати минах от тук. Мина десната ръка на руснака Димата. Ако го знаете кой е Димата, да. Там аз не го знам кой е, ама знам, че десната ръка на Димата беше у сам Витторе у затвора у Милано. Юли се казва. Димата Руснака беше разстрелян на 25 октомври 2004 година на излизане от заведение в центъра на София. Приживе Дмитрий Минев минаваше за една от най-силните фигури в тогавашната групировка СИК. Облечен като от... както имаше едно време на приказка Некерман, ама се свил като шматка такъв и не смее дума да каже толкова къла му зели. Ако му прави, не знам какво беше. И аз пак като нашенец, нали е нашенец, Юлия, ла тук бе брат, това моли. И от дума на дума викам, гледай сега, ако се наложи нещо по границите, нали, да ви помага. Да, бе, брат, за тебе да имам проблем, ще спасявам положението. И аз от Димитровград му се обазвам. Не от Димитровград, бъдих му още от Загреб. Ей, ма брат, мен не ми е удобно, ма трябва ти кам, че се струва. Викам, добре, кази, какво струва и да се оправяме, бе, брат. Няма какво да ме базика с такъв 1000 марки. Добре, де? Даваме, даже се обадих на човек, мой човек. Софията му даде парите. Той сигурно мисли, че няма да му дам парите. Не знам какво беше. 5 часа след обед да си на междинната зона. И аз излизам. Минавам границата, сръбската. И заставам на междинната зона. Аз не смея да излезем с пасавана, моя пасаван, на нашата граница, защото ще ме заключат.
Те, нали, ме търсят мене. И висим там, стана 5-5 и половина, нема. Викам, опа, сега познай да се услушам, откъде прескочим, защото нема начин. И пълно време дойде сметничар. С микробусче, качихме си. Сметничар? Български митничар. Български митничар с микробусче, качихме хората. Сега какво е обяснил на митничара и какво не е, дали му е платил на него или нещо. Е, това е тук момчето, нали, знаеш там къде си говорихме, качих си и си влезнах в България. Въпреки че е осъден, Цветан Чарлов не се крие. Взема под наем апартамент в София. Ама ти тогава продължаваш да нямаш документи, нали така? Ама аз никога не съм имал документи, документи говори. Ти си правиш склад за авточасти. Склад за авточасти. Издирван, без документи. Издирван, правиш... с присъда и всичко правя склад за авточасти. Не фигурирам никъде аз, между другото, че аз го правя, но аз го правя. Така. И? От Италия чаках разглобени коли да ми пратят редовно, законно, легално. Не са крадени. Не са крадени. Крадените коли са... И... Значи в понеделник трябваше да отворим склада да работи. Понеделник? Понеделник, примерно. Някой понеделник. Днеска сме петък. Тъй. А в понеделник отваряме склада. Петък вечета ми се обажда едно мое момченце. Абе, вика, брат, там твой склад моли и камион да оставим за един-два дена. Вика, можеш, то имаме 100. Какъв е проблем? Плюс това, този склад не беше само мой. Там имаше един друг продаваш авточасти, сервиз и складове. Ма ти не се осъмняваш, че е някакъв камион, защо пък на тебе да ти го карат? Ма не, аз викам, значи нямат къде да го оставят, но да има нещо, нали, да, не, да го оставят там на сигурно, защото има си и пазач. Да, и? Викам, да бе, няма проблем, сега се обада на пазач, се обазвам на пазач и му казвам, бай Гошо, пусни, там ще дойдат ни хора с един камион, нали, да го оставят от мое име. Да бе, и човека пуска камиона. Само че аз не съм в София, аз съм в Шумен. Неделя пътувам за София и ми се обажда моето момченце и казва, къде си? Викам, връщам се за София. Ама вика, ти знаеш, че тук е пълно полиция, тебе те чакат. Викам, за кого ме чакат мене, бе? Еми, камиона бил краден. Минава, значи това било 2003-та, да е било летото. И есента ме задържат. Някой ме е изпържил. Щастливата звезда на бягствата на Чарлов е на път да залезе. Тогава дойдоха издирвачите от пето районно да ме вземат. От първо районно да ме карат от затвора. И си спомням, че едни такива млади хуи момченца викат, добре, нещо, ако искаш да вършим затвора. Викам, кажете вие, ако искате да вършим, карате ме там на едно место. Викам, казвате какво да се плати. Вие нататък, аз натам, до 24 часа ще ви звънна от Словения, ще ви се обада и вие да сте спокойни, аз да съм спокоен и готов. И си спомням, че некъде преди районното, значи за към нас трябваше да свием надесно, за към районното трябваше да ходиме направо. И спреха там. И се чудят сега дали да отиеме надесно или направо да отидеме. Дали да вземат парата или да ме оставят у районното, разбираш. Обаче решиха, че трябва да ме откарат у районното, защото да знам. И ми карат у районното, обаче ми казват, гледай сега, ако те остават тук тази вечер, пристикаваме как пазача куката долу, какъв е шматарок и как мога да му възираш и от тук, вика. Викам, аз се обада, ще ми докарат кола, ще ми оставят ключовете, викам, на едно место и аз такова. Само, че път дойдоха ти от Софийско градско, качиха ми, има открах у затвора. Пак у затвора. Моя втори дом, Софийския централен затвор. Новата работа на Чарлов е в цех в Софийския затвор. И се чуда какво да правя. Викам, майка, да трябва да се лежи в затвор. И то близо 3 години, да, майка. Само че пълно време, тук виждаш и е тази имена пъпка тук. Да. Точно като сега беше същата пъпка. И тим на доктор, на кожен лекар. Да си взем аз на един крак ми изидат някакъв път и гъбички. Викам, един мехлем за, нали, за такова. Ти викам, я го ми го виж това, викам, ако обичаш тук ми пречи нещо. И тя една лупа. Не го пипай повече. Викам, чакай, аз го пипам толкова в години. Викам, сега ти ми кажеш да не го пипам. Не, не го пипай повече. И ми написа някакъв документ да ходим у раковата болница на... да го изследваме.
и се оказва базоцелуларен карцином. Рак на кожата. О, викам край, тук ще се мре. Щом е рак на кожата, значи трябва да се излиза прекъсване. И аз след 20 дена се излезнах навън. Прекъсване. За да се лекуваш? Ще лекувам рака. И? И прекъсване. И прекъсна? И прекъсна. И как прекъсна? Сега има и нещо друго. Защото те като ти дадат прекъсване, ти го дават един месец. Така. Ама ти за един месец не можеш да свършиш работа. То е прегледи, изследвания, нагревани и така нататък. После пускаш молба за още един месец. Разписват ти за още един месец. Аз сега такива разписвания прих около 7-8. Едно сакче магазинчето напълних цигарки, мигарки, това нова и се прилях точно 12 без 5 вечерта в затвора. Даже си спомням това дежурния, вика, и се бях виждал некой да се прибира по това време. Вика, нямаше такъв. Ама след две седмици пак ме пуснаха прекъсване. Нали да се лекува. И вече не се прибрах. Годината е 2005-та. Цветан Чарлов отново бяга и отново посоката е една – Италия. Тогава вече си минах през границата, сръбската граница. Ама тайно или явно? Тайно. През гората. Само че обърках пътата, вървех като шантов сигурно 30 км пеши и ми паднаха ногтите на краката. От вървене? От вървене. И от Сърбия? От Сърбия дойде един мой приятел от България, влезна си редовно с колата, от колата до... До Словения. И пак без документи. Ти нямаш документи. Ма откъде документи да вземам? И как ги минаваш тези граница, човек? Не, тогава имах един паспорт. Чуш паспорт с моя снимка. Чуш паспорт с твоя снимка. Борис Иванов Вълков, още си спомня името. Да, влизам да. В Триес, оттам вече имах едно... Ама като Борис Иванов Вълков? Да. Имах едно приятелче, Улече. Идва при мен, брато, от това и от Триес, Улече. Това е Лече, ако знаеш, Лече, ай. Отиваме там, вземем си квартирки, пак почваме да си работиме. Работих за един банкер като организатор на ремонт. Той имаше хотел, дискотека огромна, няколко къщи там по Кретория Лапила, но курортно градче. И аз бех организатор там, 5-6 поляка. И казвам, днеска почвате това да правите. Аз им карам материали. И те мазат там едни коси. И се явява един мой приятел, който иска да си купува коли от България. И аз викам, се уредиме нещо тук. Иди. Той идва там с едно ремарке за две коли и купуваме един голф. И то голф ние отиваме да го му оправим документите от Бриндизи. С един фиат, си спомням. Софиора, една жена българка, хубава такава нагласена. Аз зад софиора и до мен един адвокат. Италянец, отиваме да оправим документа, за да може той да го... И... Обикновена спирка, проверка, полицайни спират документи, да повяли. Аз паспорта не е у мене. А, да, ама шофьора па имал проблеми, българин пак имал проблеми, нещо, фолио ди виа, си го карат до квестурата. Отиваме у квестурата. Мене не ме свалят. Само него. Взеха ми отпечатъци. Снимаха ме. И вика, понеже, вика, аз казвам, аз везнах оня ден у Италия, момчета. Паспорта е, сега ще ми го донесе адвоката. Само че печатите, гледаха тогава печатите. Кога си влезнал, кога не си излезнал. Обадих се до България. Викам, я направедем един печат. Български и един гръцки. Че аз съм влезнал на тази дата. Излезнал от България и влезнал от Гърция. Наприхме и печата, наприхме и пратиха го и го наприхме. Донесе паспорта човека. Съдя, Джудиче Дипаче се казва, Миров съдя. Тогава играеше, дойде. Той си има паспорт, вика, какво се занимаваме с човека. Айде да си го пуснете. И чакам аз. Чакам аз там на другия ден. Идват карабинерите. Викам, тия направо ще ме карат от затвора. Викам, то не може. Борис, викам, да, идвай тук. Викам, ясно. Подписвай. Кога да подписвам, викам. Абе, подписвай, като ги се махай.
Викам, то бива късмет, късмет, ама пак чак толкова късмет. И ме пуснаха като Борис Иванов Вълков. И аз си тръгнах. Обаче там на другия ден с един колумбиец се запознахме там, трафикант на дрога. Заедно с него си дойдохме до Милано. Столицата на модата Милано предлага невероятен шанс за анонимност. Огромни тълпи от туристи, в които можеш да останеш незабелязан. И така до днес, когато след 20 години издирване, Чарлов работи напълно законно. В момента работи много хубава работа. Шпиони съм по казината. Какво значи това? 15 дена работя в Швейцария и една седмица работя в Монте Карло. Ама какво правиш? Какви са ти задължения? Гледаме камерите, обикаляме клиентите, да няма... Някой да не брои картите. Някой да не брои картите, някой да не слага фалшиви фишчета и така нататък. Плащат ми добре. Там не те ли проверяват? Еми, им си начини. Какво ти кажа? За всичко си има начин. Добил съм доверие. Имат ми доверие шефовете. И си бачкам. Добре, ти би ли се върнал в България? Ако трябва да се върна в България, се върна само заради майка ми. Да ми е жива и здрава, гони 80 години вече. Единственият човек, на който ми е мъчно за него. Иначе за никой друг. Пропуснах да те питам през цялото време. Ти връзка с групировки имал ли си през Никога. Всичките тези години? Никога. Познавам много народ и от групировки, и тарикати, такива. Даже познаваме и такива, къде се надуват ламбурджиница. Така. Няма да ги споменавам имена, те се сетят кои са. Всичките познавам. Много народ познавам. И с сумиста съм бил, и с... Алексей Петров и с разни такива баровци, всичките познавам, но никога не съм бил с тях и не има и да съм с тях. След известно време ще сме само един спомен за някого. Нека да направиме така, че спомена да е добър за всичките. Добре, пожелавам ти всичко, което си мислиш. Пожелавам да всичко и на вас, и на предаването, и на офанзива. Няма да пропусна повече предаване на офанзива и на канал 3. Познавам на народа в България да живее по-добре. А който иска да бяга от затворите в България, да намери начин да се свърже с мен, аз ще го помогна. Защото тя цялата държава е като един затвор. Даже не знам защо ги... Те хората бегат от затвора България, та няма да бегат от затвора вътре в България. Това е историята на Цветан Чарлов. Един затворник от старата школа, който повече от 20 години няма български документи, издирва се от службите и работи в казино. Удивителна история за бягство от затвора. По български.